Здравейте на всички, аз съм Анастас, а вие сте с втори епизод от поредицата ми История на човечеството, в която ще си говорим за пътят, по който хората минаваме през нашето минало. Миналия път успяхме да покрием праисторията и въздигането на най-ранните цивилизации, като днес ще се опитаме да продължим с тях. Както виждате, в момента имаме нова карта, за която ще говорим. Миналия път успяхме да покрием рухването на Акадската империя и въздигането на Шумерското царство на трета династия на Ур, както и Старото египетско царство, както и първия преходен период. Сега ще продължим с Месопотамия, понеже именно с нея спряхме миналия път. Шумерското царство на трета династия на Ур рухва през 2004 година преди Христа, благодарение на едни племена, които нахлуват от север, наречени Амореи. Тези Амореи успяват да се установят в много от градовете, които съществуват в тогавашна Месопотамия. Един от тези градове е именно град Вавилон. Поради рухването на Шумерското царство на трета династия на Ур, се получава вакуум във властта, който трябва да бъде запълнен, и го запълват именно тези две държави, които виждате на екраните си, Мари и Исин. Исин е град, който би трябвало да се намира там някъде. Тези две държави обаче са доста нестабилни, поради факта, че се намират под постоянните удари на амореите. В крайна сметка, в периода между... това всичко се случва в периода между около 2000-та година и 1800-та година преди Христа. Като в края на този период град Вавилон успява малко по малко така да се въздигне. В крайна сметка държавата Исин бива почти унищожена от градът Ларса и неговия владетел Римсин, който е доста добър държавник и военачалник. Град Ларса успява да наложи хегемонията си върху много голяма част от Южен Шумер, а на север град Мари е под постоянните удари на асирийците. В създалата се обстановка град Вавилон успява да се възползва и малко по малко да наложи хегемонията си. През 1792 година преди Христа на Вавилонския престол се възкачил владетелят Хамурапи. Този владетел бил в съюз с града Ларса и неговият владетел Римсин, обаче Хамурапи започнал грандиозна завоевателна политика, което влезло в разрез с интересите на владетелят Римсин. Тези два владетели постепенно вече навлезли в война помежду си, която била изключително дълга между другото, но в крайна сметка Хамурапи успял да я спечели. Освен завоеванието на Ларса, Хамурапи завладял и ето тези земи, които се намират тук най-в изток, познати като Елам, както и държавата Мари. И в крайна сметка Хамурапи е владетелят, той е следващия владетел, който успя да обедини почти, може би дори цяла Месопотамия. Ето това всичко, което виждате в червено, местата, където пише Мари, Исин, обозначеният в зелено град Ларса, абсолютно всичко се намирало в крайна сметка под владенията на Хамурапи. Подобна голяма империя няма как да бъде управлявана само чрез заповеди и военно присъствие, и затова Хамурапи е решил да създаде закони. Някой да ме поправи, който е по-запознат от мен, но
В град Суза са открити именно законите на Хамурапи, тази голяма базалтова стела, която познаваме, с онези от 282 закона, които Хамурапи създава, за да може да владее държавата си, които до голяма степен покриват по-голямата част от тогавашния живот в Вавилон и благодарение на това те ни дават много сведения за това как древните вавилонци са живели. Много хора бъркат това, че законите на Хамурапи са първите закони някога писани. Това не е така. Както вече споменахме, първите закони, които имаме в оригинал, за момента са законите на Ур-Наму, които са около 300 години някъде преди Хамурапи. След смъртта на Хамурапи през 1749 година дошъл владетелят Самсуилуна, който се е опитал да укрепи завладяното, но шумерските градове се разбунтували под лидерството на владетелят Римсин II. В следващите години Старовавилонското царство, както е познато това царство тук, нали, в момента за което говорим, ще навлезе в един период на сериозен опадък, понеже постоянните бунтове, в които то навлиза, стават все по-трудни за потушаване. Освен това, в един момент започват да нахлуват племена под името Касити. В крайна сметка, финалният удар върху Вавилонското царство и това, което напълно го унищожава, е един грабителски поход, организиран от хетския владетел Муршил I, който се запътва на юг към Вавилон, разграбва го и по пътя разграбва още доста градове и селища. И това бележи крахът на Старовавилонското царство. Това, разбира се, се случва през 1595 година. Сега, мисля, че е много важно да кажем кои всъщност са тези хети и как всъщност създават държавата си, за да разберем повече за тогавашния свят. Предците на хетите водят началото си от индоевропейското население на север от Черно море, т.е. хетите са индоевропейци. Те постепенно се населват в Анатолия през Балканите, спускайки се от Балканите, и Кавказ, около втората половина на третото хилядолетие преди Христа. Там, в началото вече на второто хилядолетие преди Христа, формират множество малки държави, като Хусара, Канеш и Неша. Както и разбира се други. През 1650 година владетелят Хатушил I обединява хетите в една държава, която виждате в момента на екраните си, и обявява град Хатуша за нейна столица. Муршил I е именно наследник на този Хатушил I и именно Муршил е този, който прави грабителския поход срещу Вавилон, който всъщност унищожава Старовавилонското царство, през 1599 година. Той обаче бива убит от брат си Хантили I и оттам нататък следва един сериозен период на нестабилност в хетската държава. През цялото това време, докато аморейската държава Старовавилонско царство се е издигнала и се създава през това време хетската държава, която всъщност го е унищожила, Египет успял наново да се обедини в една държава. Фараонът Ментохотеп II от 11-та Тиванска династия превзема Северен Египет и обединява държавата отново. Разбира се, столица на Средното царство, както го наричат учените, е град Тива, понеже именно от тук тръгва обединяването на Египет. Същия фараон води изключително много войни в Нубия и отново е завладяна на Синайската пустиня. След него следват Ментохотеп III и Ментохотеп IV. Забравих да спомена, че той е от 11-та династия, като следващата 12-та династия се възкачва чрез преврат, най-вероятно. Много е важно да запомним, че основен приоритет
на 12-та династия от Средното царство е всъщност овладяването на Фаюмския оазис, чиято територия всъщност е доста плодородна, с цел, разбира се, развитие на земеделието. Също така е важно да споменем, че по времето на фараонът Аменемхет I от 12-та династия са направени първите контакти с остров Крит, който през това време е процъфтяваща цивилизация. Разцветът на Средното царство не продължи особено дълго, понеже с края на 12-та династия започнал и вторият преходен период и съответно някъде към края на 19 век преди Христа Средното царство отново рухнало, като причините за това са едно много голямо въстание на бедните и гладни маси в държавата. И разбира се, нахлуващите отвън, най-вероятно от Азия, така наречените племена на хиксусите. Останал само Южен Египет, който бил относително стабилен, а хиксусите създали своя държава на север, на мястото на Северен Египет, с център град Аварис, като преходният период продължил от 13 до 17 династия, което е от 18 до към 16 век, като последните фараони от 17 династия воювали срещу хиксусите, докато в крайна сметка фараонът Яхмос от 18 династия, който е от Южен Египет, успява отново да победи хиксусите и да събере царството отново цяло. Така започва и историята на новото царство на Египет с фараонът Яхмос, който победил хиксусите. Така, както вече споменахме, фараонът Яхмос I от 18-та династия успява изцяло да изгони хиксусите от Северен Египет след успешна обсада на тяхната столица град Аварис. Това се случва по неговото управление, което е някъде между 1550 година преди Христа и 1524 година, т.е. към средата на 16 век преди Христа. Освен това, той води 3 войни в Нубия и една в Финикия, с която окончателно изгонва хиксусите. Следват, разбира се, фараоните Аменхотеп I и Тутмос I. Тутмос II, който следва след тях, иска да запази завладяното и потушава много бунтове в Сирия и Нубия. И до голяма степен успява да запази това, което Яхмос I е завладял. А фараонът след него е Тутмос III. Сега, Тутмос III е един от най-впечатляващите фараони в историята на Древен Египет. Поради факта, че през първите 20 години, по-скоро 20-21 години от неговото управление, в действителност управлява Хатшепсут, която предполагам на много от нас не е позната. Тя е една от жените фараонки, но тя де-факто управлява някак зад кулисите, поради факта, че Тутмос все още е малък. По нейно време, което е някъде първата половина на 15 век, египетската държава губи доста територии в Сирия, в Синай и до голяма степен се ограничава само в това, което е в Африка, но за сметка на това се водят изключително много търговски походи и се е търгувало с ето тази държава на име Пунт, която разбираме за нея благодарение на египетските сведения, които те ни дават всъщност за нея. Иначе тя самата държава Пунт не ни е чак толкова ясна, честно казано, но знаем, че по времето на фараонката Хатшепсут се е търгувало доста стабилно с нея. След нейната смърт, Тутмос III успява да вземе властта и да отстрани нейните приближени и възстановява завоевателната политика с цел разграбване
и да добие роби и нови богатства. Този фараон успява да разбие една много силна антиегипетска коалиция от градове, която се намира някъде тук в земята Ханаан, в битката при Мегидо. Битката при Мегидо, между другото, интересен факт, е първата битка, в която, т.е. за която имаме сигурни сведения за това как е протекла. И след това успява да нанесе голямо поражение на държавата Митани в битката при Кархемиш. Така, новото египетско царство се превръща в главният хегемон в своят район. Следващите няколко фараона продължават завоевателната политика на древноегипетската държава, поради което тя се здобива с много богатства и придобива много голям статут. Тези богатства обаче до голяма степен се съсредоточават в ръцете на жречеството на бог Амон. То става изключително богато и властта до голяма степен се намира в неговите ръце. През 1351 година обаче, преди Христа, на власт дошъл фараонът Аменхотеп IV, който е познат като Аменхотеп IV Ехнатон. Сега ще разберем защо е познат под това име. Аменхотеп IV разбира, че цялото това богатство от всички тези войни, които Египет води от Тутмос III до него, се съсредоточава в жречеството на бог Амон и той иска цялата тази власт и цялото това богатство да го концентрира отново в себе си и отново той да е едноличния владетел. Той все още си е едноличен владетел, но с парите се разполага жречеството. И за това ето какво прави. До тогава египетската религия е позната с своя политеизъм и почита към много богове. Аменхотеп IV премахва това и въвежда жречеството на бог Атон и прекръства себе си на Ехнатон, т.е. син на бог Атон. По този начин Аменхотеп IV се опитва да вземе властта от жречеството на бог Амон и да я концентрира отново в себе си. Един вид той им казва: вече държавата ще е монотеистична, вие не ни трябвате и затова вие повече няма да имате власт. През цялото си управление Аменхотеп IV се бори с жречеството на бог Амон, но в крайна сметка, след неговата смърт, фараоните Тутанкамон и Хоремхеп малко по малко връщат нещата по-старому. Държавата отново е политеистична и така нататък. Това се дължи на изключителният консерватизъм, с който е познат Древен Египет, а и не само Древен Египет. Месопотамия също е изключително консервативна област. И тези факти ще им изиграят много лоша шега, както ще разберем най-вероятно в някой следващ епизод. Последният по-сериозен владетел на новото царство е познат под името Рамзес II, който е управлявал държавата от 1279 година до 1213 година. И най-важното за него, може би, е битката при Кадеш, която се случва някъде ето тук, срещу хетската държава. Сега, тази битка при Кадеш може да се срещне в изключително много източници по различен начин, понеже историците все още и науката, нали, като цяло не е на едно мнение дали всъщност Рамзес II печели тази битка срещу хетите или по-скоро я губи. Аз съм срещал, разбира се, и мнения, че битката е била равенство, но едно нещо е сигурно. След тази битка Рамзес II се връща в Египет и той я представя като победа. Като абсолютна победа, завръщайки се един вид като триумф. И това е един от първите примери за пропаганда. Докато в действителност
изхода от войната на науката все още не е много ясен. Наследникът на Рамзес II, фараонът Мернептах, воюва успешно в Либия и при него има нашествие над Египет от така наречените морски народи. След него държавната власт в Древен Египет започва малко по малко да отслабва, докато в края на 20-та династия, която управлявала Египет от 1186 година до може би 1100, т.е. до 1045 година. В нейния край военният велможа Херихор заграбил властта от фараонът Рамзес IV и разделил Египет на северен и южен. Така започнал третият преходен период, който е познат и като късен Египет. През цялото това време в Месопотамия ситуацията не е особено проста. Както виждаме, са се обособили доста държави. Една от които е Каситския Вавилон, което е познато също като Средновавилонското царство. Както вече споменахме, Старо Вавилонското царство, което е издигнато от Хамурапи, бива унищожено от хетската държава, тогава управляваща се от Муршил I, което всъщност помага на каситските племена да навлязат в Вавилон и да създадат своя вавилонска държава от своя страна. По принцип, каситите до голяма степен са на доста по-ниско ниво, чисто културно, като развитие от амореите, което предпоставя на Асирия, тази малката синя държава, която виждате в момента на екраните си, в началото на 14 век преди Христа да наложи своето влияние над Каситския Вавилон. Южната част в Шумер се оказала под властта на Приморското царство, както виждаме. В най-северните части на Месопотамия през 16 век племената, познати като хорити, създали държавата Митани, която между другото в почти цялата си история винаги е била някак така по-слаба и зле администрирана, поради което тя винаги е падала жертва на най-различни държави, намиращи се около нея. Давам пример. През 16 век държавата Митани, под предводителството на нейният владетел Парсадатар, започнала да разширява своите граници в западна Сирия, ето тази празна територия, която се намира точно между нея, Египет и хетската държава. Това раздразнило новото царство в Египет и по времето на фараона Аменхотеп I от 18-та династия, между двете държави избухнала война, която всъщност Египет победил. През това време хетската държава започнала малко по малко да налага своето военно присъствие тук в северните части на Сирия, което поставило Митани под пряка заплаха. Така Митани всъщност поискала помощ от египтяните, но на границата между 15 и 14 век хетското военно проникване започва още повече да се засилва. Вече през 1360 година хетският цар Шупилолиума I превзел митанската столица Вашогани и я направил свой васал, а от сега нататък Митани ще бъде жертва на асирийски нахлувания. Така, след всички тези събития, които описахме, се случва нещо наречено бронзов колапс. Бронзовият колапс е процес, в който за около няколко десетилетия, някъде между 1200 и 1150 година, много цивилизации в източното Средиземноморие биват унищожени или отслабени, като това бележи краят на бронзовата епоха, а желязото постепенно започва да се използва все повече. Причините за това са следните. Първата е, че прекалената сложност на цивилизациите ги прави уязвими и така след колапса те се връщат към доста по-проста форма на живот. Към късната бронзова епоха, освен това,
настъпват доста засушавания и аграрният живот започва да бъде все по-трудно поддържан. Следващата причина е, че през 1159 година преди Христа вулканът Хекла-3 в Исландия изригва и причинява вулканична зима и земеделието на практика рухва. Освен това, започват масови нашествия на племена, наречени морски народи. Ето тук съм ги обозначил с тези корабчета, които унищожават хетската държава и системно нахуват в Египет и в Леванта. Последиците от бронзовият колапс били следните. Търговските пътища в Средиземноморието биват разкъсани, което усложнило търговията на олово и калай за производство на бронз. Това ускорило началото всъщност на желязната епоха, понеже бронзът започнал все по-трудно и все по-трудно да се произвежда поради тоталният срив на търговията. Освен това, настъпва културна регресия заради унищожаването на градовете, както е, например, в Микена, Хатуса и град Огарит. За Микена най-вероятно ще си говорим в някой следващ епизод. И хората се изселват и настъпва период на по-примитивен и до някъде по-селски начин на живот. За някои обаче бронзовият колапс, като например за финикийците, буквално успява да разчисти терена, за да се превърнат в новите играчи на древния свят. Именно благодарение на бронзовия колапс и рухването на силните цивилизации, финикийците успяват да се установят в ето тази част на Ханаанската суша и да започнат да основават градове и в действителност тяхната търговия да започне да бъде в подем. Колкото до желязото, то всъщност няма някакви особени предимства пред бронза, освен едно. То е много по-достъпно и благодарение на това инструментите и оръжията могат да се произвеждат в още по-масово производство, отколкото бронза. Според една по-стара хипотеза, хетите са първите, които започват да обработват желязото около 1300 година и всъщност те са държали монополът върху именно производството на желязо. Това обаче е опровергано, понеже от същия период, някъде 1300 година преди Христа, са намерени железни предмети от този същия период. Въпреки това, желязото в Египет остава до някъде непопулярно, понеже са го смятали за нечист метал. През този същия период асирийците, които малко по малко са започнали тъкмо да набират мощ, започват да използват желязото, което до някъде спомага за тяхното военно издигане. По време на владетелят Ашурбалит I, който е управлявал от 1356 година до около 1330 година, асирийската държава успява да се освободи от хегемонията на държавата Митани и в последствие е започнал много войни с племената на север и поставил Каситски Вавилон под своя зависимост. Границите, в които в момента виждате асирийската държава, се дължат именно на него и на владетелите Туткултин и Нурта и Тиглат Палсар I. Този период в асирийската история е познат като Средноасирийското царство и именно тогава започват да се използват обсадната техника, железните инструменти и оръжия, както и разбира се тежката кавалерия. Именно благодарение на тези компоненти Асирия успява да наложи своята хегемония в Северна Месопотамия и в продължение на векове да бъде абсолютният доминант. След владетелят Тиглат Палсар I, който е управлявал държавата някъде от около 1115 година до около 1077 година преди Христа, асирийската държава започнала малко по малко да опада заради постоянно нахлуващите арамейски племена. Някъде към края на 11 век и началото на 10 век преди Христа, асирийската държава много сериозно намалила границите си от това, което я виждате в момента
и тя продължила всъщност да съществува, но в много по-малки размери. За да завършим подобаващо днешния епизод, ще кажем и няколко думи за финикийците, понеже те също са много важна част относно древния свят. Те са семитски народ, населявал земите на най-източната част на Средиземноморието. Животът там трайно е бил свързан с мореплаването още от 3-то хилядолетие преди Христа. Един от най-ранните градове там носи името Библус, за чието място се знае, че е заселено още през 8-то хилядолетие преди Христа. Към първата половина на 3-то хилядолетие преди Христа той има контакти с Египет и е бил обграден с отбранителни стени. Към средата на 2-то хилядолетие преди Христа се е превърнал в доста силна държава. Друг голям укрепен и доста силен град бил град Огарит, който се намира тук малко повече на север. В момента на тази карта не се показва, но той е може би най-северният град финикийски, който е по-силен. Той също така имал търговски връзки с Египет, Мала Азия, Кипър и Микена. Още един град бил град Арват, който отново явно на картата не е показан, който е на остров и затова е бил много трудно превземаем. По същия начин е и град Тир, който го виждаме тук на картата. Един от най-големите врагове на Тир е град Сидон. Относно държавния живот на финикийците, техните градове-държави били една такава ранна форма на републики, в които се практикува избор на длъжностните лица, чиято власт не била особено голяма. Правата на населението се определяли от имуществото им, като по-богатите били в по-привилегировано положение, докато по-бедните не чак толкова. И именно това спомага за образуването на олигархия. Богатите най-често се занимавали с мореплаване и търговия, а по-бедните с производство и служили като помощен персонал на по-богатите. Други особености относно финикийските градове-държави е, че те постоянно враждували помежду си и се конкурирали. И поради това те не били особено трудни за превземане. Първо от Египет, от Митания, след това от Асирия и Персия. Относно тяхната история, около средата на 2-то хилядолетие преди Христа, доминиращият център в северна Финикия бил град Огарит, в централна бил град Библус, а на юг враждуващите Тир и Сидон. В началото на 14 век преди Христа хетското военно проникване на север погълнало град Огарит, както и Библус, и те губят своята хегемония на север. А така всъщност Тир и Сидон успели да се въздигнат, но към края на 13 век преди Христа, т.е. някъде около 1200 година, нахули така наречените морски народи, за които не знаем много. Те унищожават хетската държава и успяват да отслабят Египет. Това буквално разчиства терена за финикийците, които по принцип не трябва да оставаме с впечатление, че финикийците не търпят поражения от морските народи. Те също търпят поражения и то доста. Но общо взето морските народи започнали да проникват по всички средиземноморски крайбрежия. След инвазията на морските народи, финикийците започват да колонизират първоначално в Кипър, както виждаме, колонията Китион на град Тир, а след това в Спорадските острови и остров Тасос. Тук на картата не е показано, но и там също са колонизирали доста. Към първото хилядолетие преди Христа финикийците започват да колонизират северното африканско крайбрежие, а някъде около 814 година град Тир основал колонията си Картаген. Знаем, че Картаген след това се превръща в много силна държава. Морските народи успяват да унищожат град Сидон, но
Той всъщност успял да се възстанови към края на 9 век преди Христа, отново станал важен център, докато град Тир ослабнал. През втората половина на 8 век преди Христа, финикийските градове държави станали обект на завоевания от Асирия, Египет, Нововавилонското царство и Персия. И може би едно от най-важните неща, които трябва да запомним за финикийците, е, че те всъщност изобретяват писмена система от 22 знака, от които всъщност произхождат почти всички съвременни азбуки. Накратко, те са първият народ, които използват азбуката, както я познаваме днес. Понеже писмеността преди тях не е позната като азбука, а по разни различни други параметри. Това беше за днешния епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, давайте идеи за други неща, които можем да правим. И довиждане!